И здравейте хора, в момента се качва един клип на Survival Games, ето, да фокусира. Казвам информация, искам да коментирате на този клип в момента, който качвам. Да коментирате и да ми кажете какви предизвикателства да правя до другия месец, значи т.е. февруари. Днеска сме 7 януари, значи на 5 февруари, точно началото на февруари, на 1 сигурно или на 2, ще направя предизвикателствата, които ще ми дадете. Ако не ги дадете, няма да правя клипа. Всичко зависи от вас. Това ще от мен, дайте палец нагоре, не надолу, само нагоре. Абонирайте се, коментирайте ако искате предизвикателства и до скоро!